Ние продължаваме с историите от ресторант 8-те джуджета. Въпреки липсата на коментар от специализирана прокуратура, от замесените имена, нямаме никакъв коментар и от засегнатите основни действащи лица, бившия магистрат господин Петров, познат като Пепи Еврото, основен герой в нашите разследвания. Но въпреки това излизат още повече свидетелства. Новината е, че ще има освен сега публикуваната трета част, ще има и четвърта част. И тя е анонсирана отзад на видеото, в края на видеото. Накратко, това са истории как се усвояват документално немалки суми пари. В предишната серия ставаше дума за един багажник злато, буквално един багажник злато, тъй като става дума за около 35 кг злато на стойност около 4 милиона лева, което препоръчане от Еврото адвокати подготвят документи и усвояват така очевидно с помощта и с така съдействието на специализираната прокуратура, които се подписват под много спорни документи, да не казвам скандално срапиращо некомпетентни и фалшифицирани. Историята е изключително интересна. Препоръчвам така на всеки да я види. Става дума за човек, който тя е в YouTube и Facebook. Основен свидетел на тази история в миналата серия беше Илия Златанов, бизнесмен, собственик на асансьорни заводи, който е извън страната в неизвестна и за мен локация. И той не иска да се връща тук поради страх за живота си. В сегашната серия вие споменахте господин Ламбовски, който е бизнесмен, бивш депутат. И зрителите го видяха в покритието. Ако го пуснем пак, може би ще се появи за секунда и ще го видят отново. Ламбовски какво разказва сега? Разказва как е бил извикан в ресторант 8-те джуджета от името на тогавашния ръководител на специализираната прокуратура Димитър Франтишек Петров, познат като Франтишек. Така от него е била поискана услуга, но поискана услуга е меко казано, тъй като той директно казва, че го е разтълкувал като заплаха, т.е. че неговото несъдействие не би останало без съответните последствия и той го нарича заплаха. Така че от него е било поискано въпросното действие да се подпише и да се симулира един договор, с който да се върнат, забележете, иззети от прокуратурата пари на стойност 550 хиляди. Ето го Ламбовски, да. Да. И какво той получава? И вече разказа продължава как той получава парите, в него не остават почти никакви документи. Документите са подготвени от адвокат, която е съосновател на гражданското сдружение План Б, на съпругата на Петров Еврото, Любена Петрова, която, да го напомним, това е изключително важно, беше организатор на протестите в подкрепа на статуквото и на Гешев. Искам да напомня и 5 години назад тя директно беше организатор на протестите в подкрепа на Цацаров. По време на така съдебната реформа тя беше застанала с името си. Напоследък така се напомни едно нейно интервю в Нова телевизия, където тя директно застана с името на своето сдружение. Сега един от членовете на управителния съвет, адвокат Цветкова, се оказва изработилия документите за искането до прокуратурата за въпросното изключително съмнително връщане на средства. За тези което, 550 хиляди евро, нали? Да, те са върнати на господин Ламбовски, като е бил представен един договор, за който и двете страни по този договор директно в нашето разследване казват, че няма такова нещо и че такова действие на практика никога не е било извършвано, никога не са били предаване за някакво отговорно пазене, никакви пари. А всъщност той получил ли ги? Директно, получил ли е този плик? Той ги е получил и още на паркинга на специализирана прокуратура заминават в автомобила
на Петю Еврото и на съпругата му, както директно той си казва в нашето разследване. Ако трябва да го обобщим съвсем схематично, да. Сключва се един фиктивен договор, те го принуждават да го подпише. Да. Естествено, тези 550 000, половин милиона евро директно биват взети от него на паркинга на спецпрокуратурата и отиват при Пепи Еврото. Това ли е цялата схема? Да. Като те са го заплашили, е това е много интересно. Така. С какво са го заплашили, за да направи това? Той, мисля, че казва, показаха ми данъчни декларации и така нататък. До които никой не би трябвало да има достъп. В България има данъчна тайна и никой не би трябвало, освен НАП и прокуратура, да има достъп до данъчните декларации, които ние предаваме всяка. Тоест това показва един директен достъп до изключително конфиденциална информация, данъчна. Така че това е един механизъм за усвояване на иззети при акции на прокуратурата суми. Това беше темата. Става ли ясно? Така завършваме. Не можем да разкажем цялото разследване, то затова и във Facebook и в YouTube. Да. Какво показва този случай? Че това са едни пари, които не е ясно откъде са дошли в прокуратурата, били са иззети от някого и ясно при кого отиват или поне това, което не показва, е, че със съдействието на прокуратурата, хора с влияние в системата, много предприемчиво усвояват иззети суми, особено когато те са с неясен произход, каквато обикновено е практиката при иземвания на прокуратурата. Нека да кажем, че това е изключително масова практика и ние имаме за последната година само две, има иззети десетки милиони лева. Добре. От акции на специализирана прокуратура. Това е изключително интересна тема.